Добър ден, колеги, и добре дошли в 134-то соло Димчо Дебелянов в Центъра за високи постижения в образованието. Поводът да се види днес е една инициатива, която съвместно с Регионалния инспекторат по образованието на София-град предприехме за въвеждане на една система, която много се различава от това, което в момента е използвано в нашето образование по отношение на интерактивните технологии и работата в клас. Тази инициатива много добре се пресича с инициативата на Министерството за използване на таблет за всеки ученик в учебното съдържание. Имам удоволствието да ви представя нашите гости. Всъщност не бих казал гости, защото това са по-скоро партньори, с които работим. На първо място Регионалния инспекторат по образованието в лицето на нейна началник Кастрева. Следват партньорите ми от чужбина, Роза Чунг, и Георги Гичев, представител на HiTeach, проведе. Сега всъщност ще следваме програмата, която имате, и първо искам да дам думата на госпожа Кастрева за две думи към всички вас, а след това вече ще поканим всяко едно от училищата, които са включени в тази фаза, първата за пете пилотни училища, да си получат съответните табелки, които си ги запишат с гордост на съответните кабинети. Благодаря ви, господин Панов. Аз ще бъда тук много добре и да ви виждам всички. Радвам се, че в този наистина хубав ден имаме прекрасен повод да сме заедно. Да сме заедно, за да поставим едно ново начало. Начало на нещо по-добро, което прави 134-то училище. Наблюдавайки изключително добрата практика на училището за работа с този съответен образователен продукт, с резултатите, които имат децата, заедно с ръководството на училището преценихме, че силните хора са тези, които споделят своите постижения. И благодаря на училището, на училищното ръководство, на господин Иванов, който презентира продукта и беше много забелязан дори на изложението в ВЕД, че реално погледнато те протегнаха ръка към всички останали столични училища. Уважаеми колеги, всички вие всъщност тук имате честа да бъдете 5-те най-добри от 295 училища в София-град. Надявам се, че благодарение на вашата амбиция да бъдете най-добрите, учениците, които вървят след вас, ще бъдат също най-добрите. Не може да разчитаме едно общество да бъде успешно и проспериращо, ако то няма добра образователна система. Ако не инвестираме в системата и най-вече не инвестираме в децата си. Благодаря ви за отдадеността и с желанието да бъдете в крак с днешния ден, защото и колкото по-гъвкави сме, колкото по-смели сме, толкова повече ще отговорим на потребностите на децата ни, за да може в мига, в който те напуснат училището, да се връщат и обръщат към него с уважение, че са получили достатъчно знания, умения и компетентности, които са ги направили успешни хора. Това зависи от всички нас. Благодаря ви, че избрахте да бъдете сред най-добрите и ви пожелавам винаги да носите палмата на първенството. Следва кратко представяне от нашия гост в чужбина, госпожа Роза Чунг. Hi everyone, my name is Rosa. Всички, казвам се Роза. And today I'm here to represent Dr. Sen Swang, our Vice President of AClass. И днес съм тук, за да представя нашия вице-президент Сам Свонг. Yeah, and due to his tight schedule, he cannot be here, and he sent his best apologies to you all. Извинявам се, защото му е много натоварен график и не е имал възможност да дойде тук при нас. Also, he sent his appreciation that you all joined this
event and to start this project with us. And thank you for Ms. Benya giving us this chance to try to let you guys be the best with our solution. Също иска да изкажа специалните си благодарности, че всички вие сте се събрали тук, дори него да го няма, и че много се радва, че се приема по този начин тази нова технология за предаване. And thanks for our partner, Mr. Gichip, to give us this chance so that we can be a part of the solution in the education area. И благодаря на господин Гичев, че ни даде възможността да бъдем част от цялата тази система, която подобрява образованието в България. And thank you for Evalio for arranging all the training session for us, and he is really the best. Благодаря на Ивайло, че уреди всичко това и специално този семинар. Той наистина най-добре. And also I want to thank my talented teacher at back. They are presenting the best model from the Hebrew school, so we all can learn from them. And we hope that together we can make something different in your education system and try to make things work. Искам специално да благодаря на учителките, които са назад, с които сме работили. Те наистина са за пример и показват, че системата работи и може да се върви все по-напред. So thank you everyone for coming, and I hope that this ceremony will work, and we will guide you with our professional consultancy in the near future. Благодаря на всички, че дойдохте и ние в бъдеще ще ви помагаме и ще ви обясняваме допълнително за системата. Thank you. Продължаваме вече с приемането на самите табелки, които всяко едно училище ще може да закачи, че използва този модел на преподаване. Само да вмъкна, че във втората част на семинара ще разкажем това, което могат да получат всички останали училища, които не са успели да се класират след първите 5, така че това е изненада и всъщност е нещо много хубаво и ще го видите. Нека да заповядат представителите на първото соло Пенчо Славейков, Боряна Стайкова, помощник директор. Следващото, това е второ соло академик Емилиан Станев, Радка Маква, директор на училището. Следващото е 30 соло брат Емилинове, Атанас Каренка, директор на училището. Благодарим. 51-во соло или средната програма, което днес има патронен празник. И 138 соло професор Васил Златарски с Йордания Тодорова, координатор на проекта. Да, вече всяко от училищата, което иска, може, за което да ви поне по 17 минути. Искам да благодаря още веднъж на госпожа Рота Джуркина, преди всичко да споделя това, което ни очаква днес в училище, празник, именно Международния ден на земята, който традиционно се отбелязва по много специален начин в училище. Но взех думата, за да вържа този прекрасен, наистина международен празник с идеята, която преди малко сподели госпожа Кастрева. Мисля, че най-големият, най-вълнуващият плод на планетата Земя са нашите деца. И ако нямаше такива хора, точно госпожа Кастрева, тези неща нямаше да се случват. При нас вече работят колегите, невероятно удоволствието, аз съм изненадана, защото наистина е много сложно, много трудно и очаквах известна съпротива. Тук колегите, които са работили така съпротивата вътрешна,
но и ученици и колеги се чувстват невероятно още след първите дни. Така че думата взех, за да изразя не само своите най-лични и искрени благодарности, а и тези на моите колеги и на учениците. Искам да благодаря всички заедно и аз лично го правя за това, че сред нас, независимо от важността, която госпожа Кастра взема в момента, смятам всички сме съгласни, че тя в сърцето си носи най-истинската длъжност и тя е любов. Да благодаря и на Ивайло, който просто е невероятно всеотдаен. Това са отпуски от едно занятие, което се случи тази седмица. Това, което ще помоля госпожа Колчева да разкаже идеологията на това, което ще видите в рамките на... Ако искаш да се прави нашия намер, да. Аз работя с темата от началото на ноември с 9 класа, 3 5, 3 6 и 3 7 класа. 5 и 6 класа човек е работа, 3 7 класа е част от физика. И използваме много активно системата в часовете, почти без изключение. В началото, до края на първия срок, беше без таблети, вече занятие, както бях планирала, съответно, тъй като темата е дишане при растенията, съответно актуализация, допълнение на стари знания, свързани, които ще са необходими за новият урок, съответно на процеса фотосинтеза при растенията, с един бърз такъв организационен момент в началото, с случайен избор на ученик, това да държи много активни през цялото време. Всеки е на щреки, като си чуе звука, и съответно види номера си на дъската и готов да отговаря. Ангажирани са през цялото време, дори само с този избор на случайен ученик. И съответно припомня, това са въпроси, които в началото ползвам системата за работим системата, съответно при преговор и припомняне на стари знания, необходими за новата тема. И корекция, разбира се, ако има такива грешки. Опуснати. Сега вече тук виждате, това е поставянето на новата тема, съответно използвам в момент камерата и провеждане на опит, който те могат да видят в увеличен размер на екрана и съответно поставяне на проблема, защо свещта угасва, базирайки на техните стари знания, те предполагат, че има въглероден оксид, който и така и отговарят, който всъщност не гори, не поддържа горенето. Това са предишни техни знания. И вече след това вече новата тема всъщност е поставена и следва една кратка презентация на новите неща, които си имаме новите понятия във връзка с дишането на растенията. Да, това е още ново обяснение. И съответно ти могат да превъртиш, нали? Да. И вече това са въпроси, които са към вече края на урока за утвърдяване на новите понятия, получаваме бърза информация, ето зеленото означава, че съответните отговори, нали? Коментираме статистиката, която имаме и съответно, ако има грешни отговори, веднага виждам кои точно са грешните и коментираме. Нали? Много бърза корекция може да се стане и обратната връзка става веднага. Защото ако стигна един, двама, трима ученика да попитам, аз знам за тях техните отговори какви са, но така изведнъж за 28 човека, да кажем, получавам обратна връзка и знам, ако нещо не е разбрано в момента, мога да го отработя. И работата, тук вече това е, да кажем, отново въпрос. Накрая вече те отговарят с група на работа с таблети. 3 деца с един таблет работят. Съответно, във връзка с ново понятие в часа, това беше мисля
дифузия, затварящи клетки. Те изписват много, това е с бързи отговор СМС, който ми изпраща, т.е. кой процес е изобразен, как се осъществява, как се нарича процеса, те трябва да напишат буквално една думичка, което много бързо идва при мен в групите. Това наблюдаваме в момента и те идват при мен на дъската и ги коментираме съответно. И последната задача вече беше по-сложна задача, която е за допълване на бланка. Отново във връзка с новата тема, трябваше да допълня 5 думички, сравнение на двата процеса. Това е вече задача, която изисква групова работа, тъй като все пак по-такива умения от децата за сравнение да правят между фотосинтеза и пишене. И съответно, вие не чувате, но те помежду си коментират, т.е. работят в екип. Работят в екип в този момент, коментират, коригират се един друг и така че всъщност изобщо използвайки тази система, че трябва да е само ректор, определено, или само беседа да води, а буквално той само може да направлява действията на децата, да прави корекции, но по-голяма част от работа, дори те сами се коригират грешните отговори, защото ги виждате в момента. Може да работите с таблетите. Да, това ще я ви кажа за следното нещо. Работата изисква, казвам си, изключително много усилия. Значи тази година ние, аз и колегите, положим изключително много усилия и предварително подготовка. Защото ние нямаме готови учебни ресурси, не си ги създали. Или ако има те, колкото няма в Китай, вчера говорихме, че имат всички, но там всички, много училища работят по този начин, всички колеги имат групи, в които си споделят, ето сега си имам натрупани материали тази година и могат да ги споделят с колеги от други училища, които работят, т.е. могат да се ползват и така, всъщност е много по-облегчена работата, но това кога ще стане, надявам се в бъдеще, защото наистина предварителната в часа е всичко окей, много добре протича. Но предварителната подготовка е едно. За всеки един час и между часия ще се почива, няма да го кажа, ни почива часото, но това е. Струва си усилията, определено. И това е, което мога, не знам, стигам много неща. Искам още да кажа, но надявам се да имаме някакви учебни ресурси, ако за бъдеще се получи така. Много колегите започнат да работят с системата, за да може да разпределим вече готови ресурси и да се използваме от тях. Това, което колежката казва, е нещо, което и госпожа Кастрева каза, че ние сме училище, което искаме да споделяме това, което сме натрупали, като очакваме от другите училища също. Така че, може би това ще ни е една бъдеща следваща стъпка на всички, които ще ползваме тази стъпка, да си обменяме материалите, за да може всеки да се чувства облегчен и всеки да вижда плода на своя труд, как се увеличава сред другите. Действително, когато се самотен е много трудно. Независимо какво правиш, вие това го знаете. И тук всъщност искам да използвам повода да благодаря на госпожа Колчева, защото тя е така от самотните войни, които тръгнаха от самото начало на програмата. С колегите работим, но така. Това, което при нея съм забелязала, че няма час, който да не съм казал по нещо друго по време, че да не видя системата да се използва. Тоест, тя не е полза по задължение. Тя е полза вече, защото свикна с нея да работи. И децата свикнати, ако нещо се случи в даден час, защото само два часа в седмицата не съм в стая. Обикновена класна стая съм и с два класа те веднага няма ли да работим и няма сега сме тук, така съм да бъда в тази стая, но и те свикнаха. Това е, виждат веднага резултатите си могат да бъдат оценявани, защото не се показва това на края на часа, да кажем точките, които получават 60-80-100 точки, веднага системата ги класира пък, те първи са дадени поредни номера в клас, първи, втори, трети номера, после ги подрежда по брой точки, съответно тия, които са най-отпред, получават шестици и така. Да говорим за системата. Да. Интересно за учениците как вкъщи могат да ползват тази система и като обратна връзка как е осъществява. Този въпрос Роза Чук ще говори в дискусията си. Така че нека да го запазим за въпрос. Това се Аз днес ползвах и хита. Вчера казах как става и веднага днес реших да използвам класа, за него 4 домашни, веднага ги изпратихме на дъската. Лист таблета си, изпратихме на дъската, коментирахме домашните и освен това
ги хванахте ви с нея, направих снимка на класа и казах, че изпращам веднага на родител да видят един. Така се навел такива неща и те казвам, като камера сме и камера. Това беше резултата. Вие, че снимката им отива на децата. Има възможност, всъщност идеите се генерират в процеса на работа. Даже не предварително, от днес за утре, може в самия час нещо ми хрумва и решавам да използвам зададен въпрос на нещо, което ми се става. Това става дори в самия час. Идват такива идеи, как и когато ползвам различни функции. Всъщност, Модела направи прекрасен преход към следващото видео на Гергана Георгиева, която всъщност ще покаже две неща, за които Модела преди малко спомена. Първото е как ползва системата без предварителна подготовка. Тоест няма предварително готов материал, да видите как се ползва за клас. И второто е как се ползва мобилното приложение за телефон по време на час. Ще говориш успоредно с клипа или след него? Може успоредно. Заповядай. Не, клип е с музика, така че ще звучи добре. Този клип е заснет този ден. На 10 клас, 8 часа сутринта, нашия преподавател участва там. Като ученик? Като ученик, да, химия. Упражнение по химия. Давам първо и две индивидуални задачи. Най-бързите 6 трябва да си преведат тетрадки. Обикновено взимам тетрадки, проверявам, драскам, пиша усмивки и след това на най-бързите и най-бегните слагам ключчета. Сега взимам тетрадките, задавам си колко бройки искам да снимам и според броя и според поредицата на предадените тетрадки си ги снимам и ги пращам на телевизора. Там виждаме грешките всички, защото повечето ученици допускат едни и същи грешки. Когато ги поправям, без да ги виждат останалите, те не виждат и грешки допускат другите. Всички ги виждат, поправям, слагам ключчета и усмивки там, където трябва, отбелязвам си която кратка на кого е и ако е вярно, добре, ако не е вярно, останалите виждат как са сгрешили и как могат да си поправят нещата. Това са индивидуалните задачи. След това ще видите как да разделям на групи, като използвам системата за избор. На групи по 4, така се избраха. И в зависимост от присъстващите, си слагаме групите, за да не ги забравя, снимаме си, те да знаят кой е стояща с кой ученик е група, снимаме ги и ги оставяме на дъската, за да могат да се видят и да се прегрупират. Давам по-сложна задача. Казвам предварително, че може да се ползва учебната тетрадка и интернет на телефона. Защото част от материал, който беше в задачата, беше взет много малко. Аналогично е взетия материал, но е нещо, което те трябваше да си потърси. Ако човек се е научил, много бързо ще реши задачата без да ползва нищо. Учениците бъдат повече време за търсене, колкото за учене, но въпреки това можеха да го ползват и се ориентираха много бързо какво да си намерят. И след това, колкото групи има, 6-9, аз мога да си копирам нещата на телефона, избирам какво да снимам и снимам работата на групите. Пак го слагаме на дъската, коментираме, анализираме и цялата група получава някакъв резултат на края. По време на работата на групите ги заснех как работят, защото им беше интересно да се видят. И клипа веднага се изпраща пак на дъската и те си ги виждат как работят. Защото долу лабораторията ни е разделена от един остров и не могат да се събират през този остров лабораторен, а когато ги снимам всичките, след това гледат как работят и е много забавно. Така, това е целият процес. Освен с този 10 клас, да направим останалите 10 класове без камера. И на тях не беше също това. Надявам се. Димчо, остава ще минута предаването изгледане.
това, което се прави по бележка в коментара, какво се може да се качи в облака и да се сподели с учениците с облака от вкъщи. Как става това? Роза ще говориш. И всъщност преминаваме към презентацията на Роза Чунг, която е свързана с тази програма, която позволява включване на абсолютно всички учители и училища, които искат да работят. Тя си има няколко ограничения, но си има и редица плюсове. Роза ще ви разкаже за нея. Okay, so before that, I want to say that I'm very impressive about Miss Lena and Juliana. Преди да започна, искам да кажа, че съм много впечатлена от тези, които презентираха. Yes, because when I saw their videos, it's like they use all kind of creative way to make the science lesson more fun and efficient. Защото като видях тяхното видео, съзнах колко креативни, интересни начини намират и използват системата, за да дадат максималното на децата. And they really paid a lot of effort to, to have some performance in this short time. So I really thank them for their effort. И виждам, че полагат сериозно усилие, за да се справят толкова пълноценно в толкова кратко време. So can we give them a clap? Okay, so thank you. And now I'm gonna talk about the Smarter Education Movement, which is a non-profit program from our company and our association. Сега ще говорим за специалната програма пълно обучение, движение на пълното обучение. Директор прави. По-скоро движение към пълно обучение, напред към пълното обучение. Само като се изява. Okay, so do you know, any teachers know why the classroom is designed like this? Знаете ли защо по такъв начин изглеждат класните стаи? Does anyone have a guess? Okay. It's because in the past we are from the industry ages. Защото от миналото, от индустриалната ера. And we try to use the most efficient way to create the student that is with the equality all the same to do the work. И се опитваме да намерим по най-ефикасния начин обучение за учениците. Yes. And then what's the price of pursuing the efficiency? И каква е цената в преследването на тази ефикасност? Yeah, there are many different people, and then in the end, they all generate the same kind of people. So everyone is the same standard, no one is creative. Има страшно много хора, а накрая всичките излизат еднакви, един и същи стандарт, без креативност. And that might be the Thailand that we used to have, but now we need some new generation. It's different. Може би това е било така до сега, но не искаме нова генерация. Because now we are facing a lot of uncertainty in this era. Защото ние сега срещаме много несигурност в тази ера. So we need to prepare students with all the skills they need to have in the 21st century. Затова ние искаме да подготвим нашите ученици да им дадем всичките умения, които са им нужни в 21 век. So classroom looks like almost the same, but actually technology evolves very fast. From this still big phone to now everyone has a computer on their phone. Класната стая си е останала със същия облик до момента, за разлика от технологията, която се променя драстично от грозния телефон с бутони до смартфона. So now we are trying to use the technology to assist education. И сега ние искаме да използваме технологията, която да ни помага с обучението на децата. We are not asking for the dramatic change, just a gradual change from teacher. Ние не искаме някаква драстична промяна, просто развитие в преподаването. So this is our benefit program. This for 3 phases. Това е нашата програма с 3 фази. Това означава професионално подобрение на учителите. And the main purpose is to help the professional development for teachers and then smart learning for students. Главната идея е да подобри развитието на преподавателите и да помага на децата. Yes, and the first phase is just use the software. Първата фаза е да използвате само софтуер. Цяло. And the HiTeach, which Juliana just
slideshow from the cell phone, so teacher can walk around in the classroom and to take photos of the students' work. This is the simple phase 1. Това е просто фаза 1, както показа госпожата, как върви с телефона си и снимаме с класната стая. So when all teachers are used to teach with our solution, our software, they will be more confident to join the second phase. Когато учителите са добре запознати с софтуера като цяло и в първата фаза, ще има много по-лесно и ще се чувстват много по-сигурни и преминат към втората. Yes, and the second phase is about the cloud. All the material will be saved in the cloud. Втората фаза става въпрос за облачното пространство. Всичко става въпрос за него там. And all the data from the students will be saved in the cloud. So и цялата информация за учениците ще бъде запазена в облака, в облачното пространство. So if they have phone or they have tablets, or they can go home to check all their teaching their learning records in the classroom. Могат да го проверят на телефона си, ако имат смартфон, на таблета и когато се приберат вкъщи на самия компютър. So we are trying to make learning every time and everywhere with the cloud solution. Идеята на облачното пространство е да направи така, че децата да могат да се учат навсякъде по всяко време. Yeah, and the last phase 3 is the most talented teachers that we picked. It's we're working with judge panel to pick 1 or 2 or maybe 10 teachers. Третата фаза е само за най-напредналите преподаватели с този софтуер, които се избират специфично. That we will donate the hardware for all solutions, including the recording system and the score. Just the recording system and everything, the hardware. That will be the last phase. След като те са селектирани по този специален принцип, те ще дарят пълната система на тази програма. But now it's just the start, so we Но сега е start само началото, така че започваме. phase 1. Yes. Първа So стъпка. this is the slogan 1, 2, 3. One is easy step for online. You can apply online as personal or as a group. We suggest by groups. Първото е лесна стъпка за качване в интернет. Може да се направи както индивидуално, така и групно. So Let me add some more information. I'll pick directly in the Значи, първата стъпка това е фактически, за да могат да получите серия номер и да се следите приложението, с което да работят учителите. Като там, където това се решава да се прави на училищно ниво, най-добре е да следите апликацията за Google, което вие давате списък на всички учители от вашето училище, техните имейли и попълвате една бланка много семпла и изпращате. Така учителите автоматично на собствената си почта получават линк за сваляне на приложението и код за активация, всеки си получава отделен. Което означава, че може да го инсталира на компютъра, ако има в училище на лаптоп, който работи, или може да се го инсталира вкъщи, но тогава просто няма да може да се принесе решението, но ще може да работи и вкъщи. В интерес на истината, софтуера може да се инсталира вкъщи без лицензионен код, да работи, да се съхранявате материалите, а в училище да го ползвате. Проблемът, когато не вкарате лицензионен код е, че не може да поддържате комуникацията с мобилното устройство. Тоест, ако искате вкъщи да си пробвате с телефона, няма да стане, ако няма лицензионен код. Така че всъщност това е важното нещо. Всеки учител ще се получи лицензионен код. Ако в един кабинет влизат 3-4 учители, то е достатъчно един просто да кандидатства, за да може на това място да е инсталирано софтуерното решение. okay. And the second is 2 practical apps. It's one HiLearning and HiTA. HiLearning is the student tablet solution, the software. Втората стъпка е за практическите апликации, които са. Първата е таблет. And HiTA is for teachers' smartphone. Application на HiTeach, за който говори, е като документ камера на телефона на преподавателя като application. Okay, I will add some notes. Така, значи приложението, освен софтуера, с който може да се пише и да се правят неща, поддържа още един таблет, който може да се подключи към приложението. Тоест, вие може да го инсталирате на настолния компютър, но може да имате и мобилен таблет. Мобилният таблет може да върши работа, да го давате някакъв ученик да прави нещо и всички да виждат какво прави после на друг. Докато мобилното приложение за телефон фактически може да се инсталира само на Android операционни системи и на iOS, Macintosh, които е Apple. Всъщност Windows не поддържа. Това е важно уточнение, което е хубаво да направим. And
So if you want to apply using the app, you need to have Wi-Fi in your classes. Единственото нещо, което ви трябва за да включите application е интернет. Okay, and then there are third phases to help you grade your expert teachers. И трета фаза, която ви прави експертни преподаватели. Yeah, so that is free for all the teachers who are passionate and want to have a change in their teaching. Тя е безплатна за всички учители, които са наистина ентусиазирани и искат да продължават да се развиват и да стават все по-добри създадени софтуер. Okay, so now we are on the phase 1, so I just phase 1. Сега ще ви кажа само за първата фаза, защото първо започваме. Yeah, the software called HiTeach TA version, teaching assistant. Казва се HiTeach TA. Teacher assistant означава асистент за преподаване. Yes, so this is the HiTeach TA plus the HiTA app. We call it 1+1. Тук показват системата на таблета и тази на телефона, за които говориш преди малко. Also, about what's the benefit, you can use all the full function of HiTeach. Може да използвате всичките възможности на HiTeach. And one tablet plus one HiTeach. Може да се използва един таблет и един телефон. So as you can see, you can know the hands-on practice of the tablet. You can get the first-hand knowledge of how the tablet works. Първо трябва да имате базови знания как да работите самия таблет. And then as a HiTeach, you can control everything from your cell phone. С HiTeach може да контролирате абсолютно всичко с вашия телефон. You can go to the next page, previous page. Може да отидете на следващата страница, на предишна страница. You can pick out students. Може да избирате ученик да стане. Take photos. Да правите снимки. Or use slide video. Или да пускате видео на живо. And these are the functions I believe some of you already practice. Това са всичките функции. Аз знам, че някои от вас вече ги използват. Yes, to help your classroom more efficient and fun and interactive. За да направите вашата задача по-интерактивна, по-интересна и по-успешна урок. So phase 2 is all the materials from the lessons you are teaching. Втората фаза се отнася главно за материалите, които преподавате в час. Will be saved to the cloud. Които ще се включат в класен фоток. And because every student will have their own ID, they can log in to check. Всеки един ученик ще има уникален код, с който може да се логвате и да видите цялата информация. And phase 3 is all our other solutions that we will provide you if you are being paid. Третата фаза са всички други софтуерни решения, които ние ще ви предоставим, ако вие бъдете избрани. So we don't just provide from the technology days. What our solution is based on pedagogy. Казах, че не става въпрос само за базата, когато се избира даден учител, става въпрос за педагогика. We try to use the technology to help with the modern pedagogy of teaching. Идеята на софтуера е да помогне с модерната педагогика. So we have different solutions like team-based learning, and we try to use the problem-based learning, one-to-one learning. All the method is to get close to student-centered. Има най-различни начини, по които това се случва, с групова работа, по-отделно, за да се намери най-добрия подход за развитие. And we actually have many experiences in many parts of the world. Имаме страшно опит в различните краища на света. We have, from here you can see we have a lot of publishers, books, and research, and we help many schools. Underneath are the schools publisher. Както виждате, имаме много книги, направили сме много проучвания и сме успели да помогнем на страшно много ученици из целия свят. So about teacher professional development, we are the expert of it. Що се отнася до развитието, подобряването на преподаването на учител, където ние сме експерти в това. And these are some of the training, like the open class, we will help the schools.
Това са някои от часовете, които се провеждали в други училища. And we have workshop and training models and experience sharing, all kinds of sessions to help teachers be more confident in themselves. Това са по най-различни предмети и най-различни видове часове. And we also held an international seminar every year in Taipei, Taiwan. Всяка година има международен семинар в Тайпей. So we'll have many leadership principals to share their ideas. Има страшно много директори, които са готови да обменят идеи. And we will invite experts to share about their new research, their new training models. И ние сме там като експерти, които споделяме новите решения, най-новите софтуер решения. And we will have the competition for teachers. And so when they win the competition, they can come to Taiwan and get the award. Също така има състезание за тези преподаватели и когато те спечелят, идват в Тайван да си получат наградата. And the platform is for teachers to exchange their thoughts and ideas and to learn from each other and keep improving. Платформата е с идея преподавателите да се срещат, да обменят идеи и да се учат един от друг, за да стават все по-добри. So now we actually, as of today, we have 150 schools and over 8,000 teachers applying the project. В момента имаме 150 училища и 8000 преподаватели, които кандидатстват. So welcome to join us on this project. Let's make all the passionate teachers the best of the best. Ние ви приветстваме с това нещо. Добре дошли и нека да направим най-добрите учители още по-добри. Thank you. Благодаря. Някой да има въпроси? Аз искам само да добавя двете неща. Вие има информация на български в вашата папка за тази програма и съветвам да се възползвате. Съвместно с Време ЛД ще планираме едно обучение за учителите за ползване на софтуера на базисните функции, за да не сте върнали към път на самообучение, което в един момент може да води до демотивация, защото не може да се справим. Един интерфейс, това обучение ще бъде в рамките на един ден, но може би ще планираме към края на тази учебна година или в началото на следващото, защото идеята е още един човек да влезе за следващата учебна година. Сега вече времето е доста малко, но вие ще получите информация за това. По-късно ще се опитаме да го направим в удобно време, така че човек да не откъсва. Това е, което искам да споделя във връзка. Значи, тази програма ние вече имаме наши учители, които от това училище. Това, което мога да ви кажа, че има и учители от детски градини, които я ползват. Това я ползват с лекота, така че няма основание колегите от училището да мрънкат, че нещо сложно, след като детските учителки, които се справят с куп неща в детската градина, се справят и с това нещо. По принцип, аз си споменах, че след като приключи семинара, всички видеоклипове ще бъдат качени в нашия YouTube канал, ще имате достъп до допълнителни да споделите с колегите. Въпросът по самата програма, ако имате, сега имаме към народа. Аз се опитам да направя двама учители в един клас, когато се разделя на група. Това вече в софтуера, да. Не, към всяка една група в софтуера може да се вържи само един учител. При нас има много, които работят на групи. Да, значи как сме го решили при нас този проблем, ние въведохме имената на класните ръководители. Защото той отъждествява се клас с учител. Ние този въпрос сме го обсъждали с тях неколкократно, но системата записва на коя дата в колко ще са се били резултати и това може да се ориентирате какъв е бил колегата, който е влизал, дали са имали математика или биология. Така, някакви други въпроси? Ние се опитах да си сейв на предварително направен материал, но има долу не ми излиза системата сейв, както е описано в... Добре, сега понеже имаме много детални технически... Това искаме някакси на място, което да ни... Да, сега ще говоря. Така, Rosa, thank you for your presentation. It was very nice and very clear. Тъй като, колкото разбирам, няма конкретни въпроси, свързани с тази програма, за която новата Роса говори, искам да ви благодаря за това участие и да помоля от петте училища